Здравейте, зрители на Supremasto Television! Вие сте с вегетарианството, благородният начин на живот. Днес ще приготвим за вас овесени кюфтенца с гарнитура, домати и ядков пастет. За целта ще ни трябват следните продукти: цели овесени ядки, суров белен слънчоглед, сурово кашу, маслини, лук, лимон, магданоз, зехтин, домати. За подправки ще използваме млян кимьон, черен пипер и сол. И в една каничка сме приготвили топла вода. С какво ще започнем първо? Ще започнем с овесените кюфтенца. Първо ще ни трябва някакъв подходящ съд, за да разбъркаме сместа. Мисля, че това ще им свърши работа. Страхотно, благодаря. Така. Изсипваме овесените ядки, суровия слънчоглед, лука, подправките, кимьона, черния пипер. Черния пипер и солта са на вкус. Ако искате малко по-пикантно, може да сложите повече. Разбъркваме съставките, докато получим еднородна смес. Овесените ядки са храна богата на витамин В, много минерали и фибри. Така. Докато под слънчогледа има богато съдържание на витамин D и F. Сега започваме да добавяме топла водичка. Ако искаш да ти асистирам. Да, благодаря ти. Сипваме първо маничко, нали така? Първо сипваме маничко, Ще малко. после още малко. Още. Започваме с ръце да месим. Идеята е да се получи смес, подобна на тесто, за да могат лесно да се оформят кюфтенцата. Достатъчно. Да разбъркаме хубаво. Сега трябва да разбъркаме много хубаво. Когато водата е топла, ядките поемат течността веднага. Няма нужда да чакаме. През това време бих помолила моята помощничка да ми намасли тази тава. С удоволствие. За намасляването ще използваме зехтин. И размазваме просто с пръсти, за да стане равномерно навсякъде. Сме се приготвили една купичка с вода.
Когато ръцете са мокри, по-лесно се оформят кюфтенцата, защото не залепват. Готова? Ето така. Тавичката мисля, че е готова. Благодаря. Сега започваме да оформяме кюфтетата. Взимаме по мъничко от сместа. И ето така оформяме мънички кюфтенца. Дори да не са с идеална форма. Може ли я да се питам да ти помогна? Разбира се. Ако искаш, ето тук може да си намокреш ръцете. И ги поставяме просто в тавичка. Да, да. Ето така. Така сместа изглежда малко нестабилна, но обесените ядки имат желиращ ефект и когато се изпекат, те ще се, естествено, ще се слепят, да. Ако ви е по-лесно, може и с една лъжица. Взимате от сместа с лъжицата. Ще покажа и този начин. Ето така. Такова количество. Взимате и слагате и с лек натиск оформяте кюфтенца. Изглежда доста апетитно. Да. Хубаво е са. Лекичко да ги натиснем, за да могат да се опекат, да не са много дебели. Така. Ето така трябва да изглеждат. Останалата смес в една по-малка тавичка ще направим още няколко кюфтенца, които ще изпечем, след като изпечем тези. Поставяме ги в фурната. И да ги поставяме. Нагласяме фурната на 250 градуса. Поставяме решетката по средата на фурната. И оставяме кюфтенцата да се пекат около 20 минути. Докато изчакваме нашите кюфтенца да се запекат, ще отидем да погалим нашите домашни любимци. Връщаме се веднага. Добре дошли отново в вегетарианството, благородният начин на живот. Сега нека продължим с нашата гарнитура, а именно Ядков пастет върху резани домати. Ще започнем с ядковия пастет. Приготвили сме си кухненски робот, за да можем да сменим ядките. Изсипваме около 200 грама солено кашу. Така.
това време ти да нарежеш доматите. Разбира се, за мен ще бъде удоволствие. Този домат е органичен, тъй като това производство е добре не само за нашето здраве, но и за здравето на нашата планета. Смиламе ядките, докато станат на прах. И започваме да добавяме към тях подправки. Първо ще изцедим мъничко лимон. Изцеждането на лимона става както ви е удобно. Лимон можете да сложите на вкус, малко повече или по-малко, както предпочитате. Слагаме сол, също на вкус. И зехтин. 2-3 супени лъжици зехтин. Доматите са почти готови. През това време аз ще налея мъничко водичка. Така. Слагаме малко вода. Отново 2-3 супени лъжици. И започваме пак да разбиваме пастетът. Изглежда доста вкусно. Да. Пастетът ни е готов. Чудесно, виждам, че ти също си готова с доматите. Да. И сега остава да сложим отгоре вкусният ни ядков пастет. Ако искаш върху пастета, можеш да сложиш някаква декорация. Например, малко магдановче или маслинки за украса. Изглежда много апетитно. Разбира се, в декорацията можете да вложите малко творчество и фантазия. Тази гарнитура ще дойде много свежа за увесените кюфтенца. Можем да я доукрасим и с малко занос. Да. Тук още веднъж казвам, можете да импровизирате. Така. Сега, нека погледнем. Ето това са нашите доматки с ядков пастет. Както виждате, изглеждат чудесно. Сега ще отида да погледна обесените кюфтенца. Нашите кюфтета вече са готови. Остава да ги подредим и да ги опитаме. Вече можем да опитаме. Изглежда вкусно и мирише много вкусно. Страхотно. Вкусно и здравословно. Добър апетит! Благодарим ви, че бяхте с нас днес. Останете с позитивните програми на Supreme Master Television.
Нека денят ви бъде изпълнен с божествена хармония и светлина. For more details, please visit www.suprememastertv.com/veg.